И сега тия гъбките ги събирам цял час и ги е малки. Ето ги всъщност в турището. Но нямам чанта. Това, което мога да направя е тениската се обличам, оставям по яке, обличам якето и бера в тениската и коиша. Така че нямам друг вариант. Някъде там крещи фазана. Ето го. Даже го видях. Ага. Някъде там се обажда женската. Но вие надали ще има акъла да го изненада и да го сграбчи. Както и да почнем да действам аз тук по плана, гебарския план. Пък, каквото стане. Другия вариант е без пушка, без нищо. Хващате някакво клонче около 40 см, да ви е право на ръката. Снишавате се ниско. Много ниско. Издебвате го, хвърляте и го удряте във врата и толкова. Ето Лия е там. Но надали ще го чуе. Добре, толкова за сега.